Хората вярват, че ако работят повече, ще изкарват повече. Че просто трябва още малко усилие и нещата ще се подредят. Истината е, че това е капан. Повечето хора вече работят до изтощение, но резултатът не мърда. Причината е, че продават времето си, а не стойност. И колкото повече време дават, толкова по-малко остава за себе си. Новият начин е да използваш готова система, която ти дава възможност да печелиш от продукт, който хората така или иначе търсят. Без да убеждаваш, без риск, без излишни приказки. Просто следваш процес, който вече работи. Кое би се променило, ако за 30 дни започнеш да печелиш допълнителен доход? И то без да зависиш от шеф, заплата или късмет. Напиши ми в коментари.